Жега ли ви? На нас тук ни е хладно, но вече казват, че започват отново да се променят температурите. Затова реших да ви покажа ето това чудесно нещо. Останете с мен, за да видите какво е то. Така, взела съм си една формичка за лед, която вече е напълнена с вода, за да не губя времето. И ще си направя едни хубави освежаващи ледчета. Ако имате някои листенци от мента или пък ако имате някои парченци от лимон, лайм или нещо такова, режете ги бързо и ги слагайте тук. За мен това беше една спонтанна идея в момента да ви покажа това, което аз правя и нямам нито лимон, нито мента. Имам други работи в градината, примерно краставици. Може също едно парче краставичка, ако искате да сложите. Аз не предпочитам. Така, кои масла ще използвам? По принцип исках да използвам лайм, но лайма съм го дала на щерката и е свършил. Затова ще използвам маслото от грейпфрут и маслото от лимон. Може да сложите всеки един цитрус, и див портокал, и зелена мандарина, и всяко едно, което е, както казах, цитрусово масло. Слагам по една-две капки, не повече, защото и децата по принцип ще се слагат от този лед. Даже по една, защото и малкия може да иска. А малкият е на 6 години, по принцип вече има право да пие масла, но гледам да не е много. Така, сложила съм етеричното масло, слагам ги в хладилника, замразяват се и след това всяка една чаша с вода е голяма глътка чист въздух, спокойствие и здраве. Знаете, че етеричните масла действат на нашето здравословно състояние. Плюс това аз за какво също ги правя? Моят мъж пие всяка сутрин капка лимон в вода, топла, уж топла. Аз се пия в топла вода, но мъжът ми направо от кафемашината си слага горещата вода, аз моята се разрежда и си слагам капката лимон. Но всички знаем, че в горещата вода се губят свойствата на етеричните масла. И затова той трябва да изчаква. А сега много лесно слага се горещата вода. Едно-две блокчета от леда с лимон и водата се затопля, без да е гореща и без да е студена. И така всичко ще става много по-бързо. И така, ще го направите ли? И аз запишете в коментари дали ще пробвате тази рецепта. Лесна, вкусна. Следващия път ще се направим с резенчета лимон. И тогава вече ще слагаме в една студена чаша вода с лимонче и с много здраве в нея. Чао от мен, прекрасни! Отивам да слагам ледчетата в камерата.